Среща още снег. Има си, не да nema. Бача лук. Сега една атомна бомба е паднала. Епа е. Иде. Моторичето. Стайка. Оставете за Бонсови поляни, от тук ли си минава? За Бонсови поляни? Да. Еми да не ви излъжа. Да? От тук само направо. Няма да отбивате никъде. Ой! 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 Къде тръгна, бе? То, верно тръгна направо. Натам, натам! Така, така, така. Това жена ще ми го обясни по-добре. Къде е Пепи, бе? Къде е Пепи? Пепи изцепи. Къде е с Пепи? Изпепи нататък.